Сам във Вселената. Това е въпрос, който е замайвал умовете на емислителите и учени през цялата човешка история и остава нерешен до днес. Имаше време, когато Земята се смяташе за център на Вселената, всички небесни тела от Слънцето до далечните звезди се смятаха, че обикалят около нашия скромен дом. Идеята за съществуване на живот извън нашата планета беше непостижима. Въпреки това, с настъпването на Ренесанса и научната революция, нашето разбиране за Вселената се промени драстично. Николай Коперник предложи хелиоцентричният модел на Вселената, съгласно който Слънцето, а не Земята, е центърът на Вселената. Това беше радикален нов начин за възприемане на космоса. По-късно, изобретението на телескопа от Галилео Галилей отвори нов свят, буквално. Луната и звездите вече не бяха просто части от нощното небе, а станаха реални обекти, които можеха да бъдат наблюдавани и изучавани. Идеята за съществуването на извънземен живот започна да изглежда по-реалистична. През 20 век, с началото на космическата ера, търсенето на извънземен живот достигна невиждани висоти. Пускането на съветския Спутник, през 1957 година обозначи началото на епоха, в която изкуствени обекти могат да обикалят около Земята. 4 години по-късно, Юрий Гагарин стана първият човек, който се отправи в космоса, откривайки пътя за бъдещи мисии към Луната, Марс и отвъд. Търсенето на извънземен живот влезе в нова фаза с установяването на търсенето на извънземен интелект през 60-те години на миналия век. Този проект имаше за цел да открие сигнали от интелигентни форми на живот в космоса, въпреки че няма определено доказателство за съществуването на извънземен живот, усилията продължават да поддържат мечтата жива. Прескочете напред към 21 век, а търсенето на извънземен живот е по-активно от всякога. Откриването на екзопланети, които обикалят звезди извън нашата Слънчева система, увеличи възможностите за намиране на среди за живот. Мисии с роувъри до Марс също намериха доказателства за наличието на вода на червената планета, важна съставка за живот, както го познаваме. За да обобщим, търсенето на извънземен живот е било дълго и извилисто пътешествие, започнало с хелиоцентричният модел на Вселената и продължило с изследването на екзопланети. Това е търсене, което се е развивало с нашето разбиране за космоса, подхранено от нашата любознателност и желание да отговорим на един от най-задълбочените въпроси – дали сме сами във Вселената. Това е историята на нашето космическо пътешествие, човешката любознателност и неумолимата жажда за знание. И помнете, Вселената не ни дължи логика, но ние дължим на нас да я разберем. Благодарим ви за вашето внимание. Надяваме се да ви е било интересно. За повече подобни видеа, се абонирайте и харесайте клипа. Може да ни последвате във Facebook и Instagram. Беше ни приятно и до нови срещи, Астроклуб БГ.